Болят ли ви ставите, коленете или гърбът? Всеки ден ли чувствате скованост, когато се събудите или се опитвате да станете от стол? Не сте сами. Над 70% от хората след 50 години изпитват подобни болки. С възрастта хрущялите се износват, а мускулното напрежение се натрупва. Обикновените мазила често само временно облегчават, без да достигат до причината за болката. Това води до ограничено движение и по-малко радост от ежедневието. Остеофлекс е специален крем, разработен от европейски специалисти. Той прониква дълбоко в ставите и подпомага естествената регенерация на хрущяла. Редовната употреба намалява възпалението и възстановява подвижността, без странични ефекти и без излишни химикали. Облегчава болката още след първите нанасяния, намалява подуването и възпалението. Подпомага регенерацията на хрущялната тъкан. Подходящ за продължителна употреба. 100% натурални билкови съставки. След като използвах Остеофлекс, отново мога да се движа свободно. Болката в гърба ми изчезна и се върнах на работа само след седмица. Ако искате да върнете лекотата в движението си, научете повече за Остеофлекс на официалния сайт или се обадете сега. Промоционалната цена е валидна само за ограничен период. Остеофлекс, движете се без болка!